Здравейте, приятели! Не се стряскайте! Знам, че изглеждам по-нагласено и по-нагримирано от всичките ми влогове до сега. Просто тази сутрин, след поредната нощ на недоспиване, нещо ме удари лудостта и реших, че искам да си накъдря косата, което не се получи особено добре. И трябваше да си направя ето това, което Мики каза, че причам на някаква фея. Не, на какво каза, че причам? Сега като дойде, ще го питаме. Беше много неочарован от моята прическа. И за да замажа нещата, реших, че трябва да се гримирам и си сложих новото червило, което май не е много подходящо за през деня, но хич не ми дреме, никъде няма да ходиш, съм си вкъщи цял ден, но ще бъда с прическа и нагримирана. Добро утро! Добро утро! Амели започна супер много вече да гука, да изговаря с всякакви срички, което ми е много неестествено, защото Брайан много късно започна да издава каквито и да е звуци. До деветия месец само пищеше, ама буквално така Докато тя вече казва ба-ма. Даже Мики се базика, че вече казва мама, защото няколко пъти се случва, седи да казва мама. Кажи мама. Си кажеш ли мама? Си кажеш ли мама? Деня започна много спокойно. Като станах, пих кафенце, гледах някакви неща и съм се запалила толкова много по тези книги, които Мери ми препоръча. Двор, Будли, Рози и втората даже не знам как се казва, просто я почнах директно нея. Но наистина са много увлекателни и въпреки, че първата част малко ме разочарова, защото половината само имаше някакви напълно ненужни неща, които се описваха около 45 страници, как тя си дига ръката, главната героиня. От средата нататък стана много интересно, както и много от вас ми писаха. И сега втората книга, така по-бързичко се развиват нещата и наистина съм много доволна. Но това ми взема всичкото свободно време. Имах на идея, докато Брайан е тези 3 часа на детска градина сутринта, да свърша други неща, които са по-важни от това да чета книга, но... И за капак реших, нали, да си накъдра и косата, да не сте такива изключително жизнено важни неща. Но днес нямаме никакви планове като цяло, ще сме си вкъщи, ще правим някакви къшни неща. И сега е време да приготвя някакъв обяд. Аз вчера направих пилешка супа, обаче не знам дали ще стигне, защото вече ядохме един път от нея. И купили сме си киноа. И видях една рецепта за салата с киноа и ягоди и банан показ. Ягоди и авокадо и ще пробвам сега, ще видя рецепта и ще видя дали ще получи. Ако ще получи, ще ви я покажа. Ай, не е смисъл да правя лайв чат. Това е другото важно нещо. Просто толкова важни новини ви споделих за първите 2 минути от този влог, че не знам повече да продължавам, ли има ли смисъл. Сигурно тези дори са променили вашия живот. Аз съм Пуанцун. Че? Ой! Моля се, кажи на нашите приятели, като ми видя прическата, какво каза? Че изглеждаш на принцеса от Марс. Що? Не ми ли харесваш прическата? Не. Бе, аз викам, сега като се появя, ми ще кажа, уоу, какво става тука, бе? А той, пожа ми се хили. Еми, така, знаеш колко? Сега изглежда, че имаш нещо по-старо на главата. Кокче? Кокче. Мише? Акче. Акче. Ето ти едно акче до тебе, виж един памперс. Връзва се с ситуацията. Слъжи си му него на главата. Да. Какво ще ядеме? Мики не беше много чарован, като му казах да ядеме салата с киноа. Той е киноа или киноа? Ти ми каза да ядем салата с киноа. Да, ти какво разбра? Кино с нещо, ма разбра, че някакво месо местно, да, салата с кино, яд си го ти. За обяд трябва нещо лекичко, бе. Да. Добре. Ми аз си ям салата. Избежа на лек. Сега си ям салата с кино. И аз си салата ягоди, с авокадо. Минуа и киноа, ако искаш. Еми, какво ще ядеш ти? Хапте, бе, сникаш, че нещо... Мики, кажете на Мики, че нещо ми се отпуснал. Скарайте му се, па за Патрик няма да говоря.
Имаше вчера моята приятелка, чакайте да ви обърна към мене. Вчера моя приятелка, която има 3 деца, ни дойде на гости, за да може децата да си играят, а пък ние да се видим с нея и ми донесе разни сладкиши, нали, да се почерпим, но тъй като аз бях подготвила много неща, не успяхме нините да ги отвориме и тя направо ги остави. И аз викам, ай, нищо, тия дни пак ще се видим с нея, ще ги отворим тогава. Да, бе, да. Патрокулус, Патрокулов. Веднага ги нападна и са отворила и тия шоколадовите такова. Кое? Тия хоклят буляр. Ги отвори. Даймчетата? Да, даймчетата. И дай тогава променя. А, стига, бе! Ай, бе, да има хора, кажете ти, че трябва да променя, тогава ще се отвори, бе! Вчера във вчерашното видео всички викам, ма защо ядете без Патрик? Защо той не сяда на масата с вас? Защото той тогава в 7:30 реши, че ще ходи да тренира по никое време и после си изяде сам пицата. Затова не, че сме го изолирали. Нали, мамо, ние не изолираме хората. Но той ни изолира нас. Той изолира нас. Аз. Амели, обещавам, че ще спочна да спя нощем и няма да се буда по 3 330 95 пъти на нощ. Обявявам пред моята широка публика, че ще започна да спя. Кажи, мамо. Кажи ми, кажи ми. Тъй като чисти ме и Брайан си играе, по едно време викам на Мики, абе Брайан къде е? И той вика, не знам. Идвам в неговата стая, вижте как е скрил Кенди, а той се беше скрил шкафа. И най-странното е, че никой не му е показал откъде знае. Къде да знае? Еми, смисли как ще му дойде на къла, да виж как крие Кенди и после влезе в шкафа и кой знае колко време ни е чакал да дадем да го намериме. И кой се крие шкафа, тата? Така ли? Чакам Мики да си доиграе играта, за да мога да му дам Амели и да почне да топла супата. И той вика, е сега само да отида да си дам до някаква база. И вече 15 минути го чакам, той ходи до тази база и помежду другото убива някакви сърни, коне, прасета и какво се седите. Не, няма и прасета, и прасета. Хайде! Хайде! Брайан, почвай да пееш. Нали ви бях казала, че Брайан много мрази да усеща в яденето, ако има примерно морков, лук и някакви такива неща и затова пилешката супа му е пасирам. Изглежда отвратително. Но ето от кого му е дошла тази идея, че не харесва никакви супи, в които мога да усещаш ядене. От Мики, който като бебе ме накара и неговата да пасирам. Представете ли си? Ти да пасираш? Аз. Добре, да, ама пак пасирана пилешка, защото това изглежда. Иу. Мине много мраза в супата. Имам чувство, че пия вода. Сякаш някой ме хвърлил някакви неща във водата и като пи влизат някакви неща във водата. Супичката, вижте колко е добре така. Иначе изглежда малко като един път ядена и върната после. Гледайте си тия губки в стихова бяват. Ама и прасето и то. Еми, бади, то магаре. Ти си магарето ли? Воу, воу. Амели спинка. Къде ти е тебе? Чакайте, че аз не мога ви фана, бе. Три, две, едно. Приятели, преди малко се прибрах от фитнес и тък му сложих Амели да спи, ще я кажа Кенди, защото тък му се прибрах и нея от
отвън. Тази вечер пробваме нещо ново с Амели. Решихме да я сложим с половин час по-рано, за да видим дали съня ще се подобри, защото по принцип знаете, че при децата, особено при бебетата, не действа максимата, че колкото по-късно си легнат, толкова по-късно спът. Точно обратното, колкото повече са изморени и проморени, толкова по-трудно им е да имат хубав сън. Затова си спомнихме, че точно по това време Брем почнахме да почваме да го слагаме към 7:30 и сега пробваме това с нея. Или ще е пълна катастрофа и ще се пусне след половин час и няма да иска да спи, или нещата ще се подобрят, така че стискайте палци и нещата са по-добре. Аз исках да ви покажа това произведение на изкуството, което не знам как ще изям, защото направих огромна порция, но това е моята салата, която исках да направя на обяд. В нея има киноа, зелена салата, авокадо, ягоди и моцарела. И ще си поръса за сето този балсамиков оцет, който има вкус на малини, дъх на малини, където мама си мислеше, че е карамел и го слагаше на баранино млякото два пъти. А отделно, ако ми остане място, ще хапна ето това. Това по принцип е банана бред, бананов хляб, но тъй като Мики не успява да намери форма, го е направил във форма за кекс. Това е просто да се прибереш от фитнес и мъжът ти те посрещне с кекс. Кажете ми, нямам ли най-прекрасния мъж на света? Но да, исках да ви пожелая лека нощ, да ви благодаря отново. Днес лайфчата беше супер забавен и супер готин. Благодаря ви, че гледахте и това видео и ще се видим утре. Чао!